за най-висока декларирана заетост на легловата база за календарната 2019 година. Чрез онлайн гласуване на нарочно изградена платформа беше отличен и победителя в категорията. Най-оригинално туристическо събитие в община Русе през 2019 година. Приемете нашата благодарност, че всяка година вие полагате усилия да направите нашия град толкова по-привлекателен и желаем като целогодишна туристическа дестинация. Моля, представителите на отличените фирми да заповядат, за да получат приза си. Така, в категория най-добри апартаменти за гости на 2019 година победителя е луксозно бизнес студио Вили Рен. Моля вашите аплодисменти. Видимо не се забелязва. Добре. В категория най-добри стаи за гости на 2019 година победителя е Диван. Thank you.
сега продължаваме с най-добър семейен хотел с категория 3 звезди на 2019 година. Победител е City House. Кой е представител? До нови срещи на всички!